Здравейте, драги приятели! Искам нещо много набързо ви споделя. После ще запиша друго видео тук, обаче първо искам да споделя нещо. Вчера ми звънна едно момче с идеята да му предложа, да му предоставя някаква услуга. Снимки, видео и така нататък, с цял бизнес. И ме зададе един много ключов въпрос, който явно доста хора си мислят, че е окей да задават. Зададе въпроса, добре, а като го направим това нещо, ти можеш ли да ми гарантираш някаква успеваемост? И аз в този момент направо ми светна такава главата и викам, успеваемост. Директно му казах така, виж сега, не мога да ти гарантирам успеваемост, това, което мога да ти гарантирам е, че ако някой друг ти гарантира успеваемост, със сигурност се лъжи. И другото нещо, което мога да ти кажа е, че съм накосъм, точно така му казах, накосъм съм да направя крачка назад в разговора ни. Не за друго, а защото аз по цял ден се занимавам с хиляди неща и с различни клиенти, които знаят за какво плащат, знаят какво търсят и са... нали това не му казах, това е просто като лично мнение. Знаят какво търсят, знаят за какво плащат и знаят как да го използват след като платят за това нещо. И естествено, че хора като нас носят отговорност за това какво е съдържанието, обаче ако някой се свърза с нас, той защото знае какво съдържание създаваме. И ако някой ми се зададе такъв въпрос, просто ми като автоматично за мен означава, че този човек не знае какво прави. Той разчита на това, че аз като направя някакво видео, това видео автоматично ще направи така, че бизнесът му да продава два пъти повече. Което е напълно невъзможно. Това просто не става така. Той трябва да знае как да го използва. Съответно, автоматично това означава, че той не знае как после да го използва. Окей, защо ви разказвам тази история? Разказвам ви, ако вие си замислите някой път да направите каквото и да е маркетинг действие, особено което включва инвестиция, финансова инвестиция, било то снимки, било то видеа, било то да платите за Facebook реклама или за Google реклама или за каквото и да е. Никога не си мислете, че това, което държим Facebook ти показва като брой хора, които ще видят публикацията, че това е нещо точно. Това е просто анализ и на базата на този анализ на потребителите става някаква статистика ориентировачна, но това не е точно. И най-често е най-често е по-малко, получаваш по-малко това, което пише, но може да изкараш късмет. Добре, въпросът е следния. Най-сигурното нещо в маркетинга е това, че няма нищо сигурно. Всяко едно действие, което ти предприемеш от маркетинг гледна точка, подсилва вероятността да успееш или да успяваш все повече и повече. Но гаранция няма никаква, абсолютно нулева. Защо? Защото всичко това е хипотетично. И е много тъпо, когато хора предоставят услуга, примерно това, което ние правим, промоционално видео за бизнес. Предоставят тази услуга заедно с някакви обещания от рода на и сега бизнесът ще бъде еди колко си по-печелив, ще докара много клиенти. Това е гадно. Защото тия хора използват доверието на потенциалните си клиенти, за да продадат нещо, което да, спомага за това, но не го гарантира. Казвам ви го, за да го знаете, когато някой ви се обади по телефона и ви каже, сега можем да направим еди какво си за вас, което със сигурност ще постигне еди какво си, това е лъжа. Няма как някой да го знае. Това е причината ние да... Когато говорим с някой клиент, аз си варя телефона и директно отварям в социалните мрежи статистики на наши реални клиенти в момента, така че този клиент да види възможно най-близкото до реалността. Защото не мога да изкарам статистики от Google на някаква супер голяма компания, за която е работила друга голяма маркетинг агенция и са постигнали някакви невероятни резултати. Това не върши работа. Това, което мога да направя, да покажа какво ние постигаме. По този начин аз не му гарантирам хикс успех или хикс резултат, аз му гарантирам, че посоката ще бъде спасена. То ще расте. Сега колко ще расте, също му показвам какво правят другите клиенти, как използват това, което ние правим, реално качествено, за да им докара много повече пари. Но гаранция не може да има. Винаги го казвам на клиент, който се обади по телефона и се опитва да... някак си иска да се пазари, обаче не се пазари само за цена, ами се пазари и за гаранция.
няма как това да случи. Аз мога да гарантирам качеството на видеото, мога да гарантирам това, че е 100% съобразно с политиките на платформата, където се публикува, мога да гарантирам това, че всеки един елемент е лицензиран и е платено за него, примерно буквите, които за шрифта, който се използва, изображенията, всичко е платено за това, тъй като плащаме абонамент в уебсайтове, за да имаме тези изображения, тези включително това, което излиза отдолу, да се абонираш за канала. Това е дизайн, който е купен, има лиценз за това нещо и е 100% легално, не е просто свален от интернет. Това мога да го гарантирам, но успеваемост не мога да гарантирам. Не искаме да гарантирам, защото е лъжа, това е лъжа. Но ме е яд, че много хора го правят и много клиенти им се доверяват на някакви такива обещания и после това, което се случва, е, че казват да, ама той ми обеща нещо и не става и за това маркетинг агенциите, пък за това промоционалните видеа нямат смисъл. Не е така. Просто всяко едно нещо трябва ти като собственик на бизнес да знаеш как да го използваш, да проучиш как да го използваш, не да разчиташ на това, че едно съдържание ще преобърне бизнеса на 180 градуса, а да разчиташ, че някой може да създаде качествено съдържание, което ти да използваш, за да си преобърнеш бизнеса на 180 градуса. Разбираш ли, отговорността носиш ти, затова си мол, затова си материално отговорно лице. Ако имаш фирма, си мол, ако е твоя фирмата. Това ми е идеята. В маркетинга единственото сигурно нещо е, че няма нищо сигурно. Но най-добрият начин да се подсигуриш е първо ти да имаш една ясна стратегия, да знаеш какво правиш. Да си наясно с това какво ще правиш с това съдържание или с тези услуги. И второ, да работиш с качествени хора. Защо? Защото не може едното без друго. Ти представи си, че примерно ме платиш, за да има повече трафик от Facebook към уебсайта ти. Добре, идва този трафик, обаче ти не знаеш как да обслужваш тия клиенти. Някой задава въпрос, ти му отговаряш остро, той се тръгва, няма продажба, що нямаме повече продажби, като плащаме толкова пари. Чао малко. Ние клиента сме го докарали. Другия въпрос е, че си го прогонил. Разбираш ли? Или обратното, или пък ти можеш да обслужиш много добре клиентите, пък нали, хора в нашата позиция да не се свършат добре работата и ти колкото и добре да я вършиш, ако не работиш с качествени хора, няма как това да се получи. Просто няма да се получи. Затова мисли стратегически, планирай и изчислявай риска. Не предприемай риск, който не е подходящ за фазата на бизнеса ти, в която си. Не предприемай такъв риск. По-добре, давай малко по малко, но да бъде малко по-сигурно. Малко по малко, докато стигнеш до нивото, в което можеш да позволиш нещо по-голямо, което не ти гарантира сигурност, а да има повече тежест към посоката на сигурност, към посоката на успех. Това е което иска да ви кажа днес. Много е важно. Моля ви се, ако някой ми се обажда да ме пита дали мога да гарантирам успеваемост, просто мислете, хора. Мислете, аз съм готов да помагам с съвети, с видео от този тип, за да ви поясня като цяло всичко, с което мога да помогна, но никога не трябва да вярвате на сляпо. Никога не трябва да вярвате на сляпо. Просто за да имате успех. Няма как да вярваш на сляпо на всеки и на всяко нещо. Мисли логично. Няма, дори не е необходимо да проверяваш. Достатъчно е да мислиш логично. Разбираш ли? Това е. Ще се видим в следващото видео, където ще говоря за нещо, което съм се записал тук на телефона. Мисля, че е много интересно. До следващия път.